Отиваме към още една тема, която ще ни даде ясен поглед как всъщност да оцяваме информацията и да не изпадаме в паника, когато става въпрос за коронакризата. С експертът по комуникации доктор Андрей Велчев сега ще проведем тази тема. Видеоконферентен разговор, за да спазиме епидемичната обстановка. Господин Велчев, здравейте! Здравейте, господин Патерински, благодаря за поканата. Да започнем с това. Всъщност, как да оцяваме информацията и да не изпадаме в паника, защото много се говори, хората понякога изпадат в един такъв тих ужас и се чудят какво ли не да направят. Знаете, в Съединените американски щати, дето последваха примера на Тръмп, който в някаква така шеговита форма каза, че трябва да се пие дезинфектант. Мисля, че хората, които години седят в вашата медия и въобще се интересуват от медийния живот, който ни превзе, когато спазвахме самоизолацията по време на коронавируса, а и продължаваме след нея да спазваме трите дета или не знам вече колко букви станаха. Трите дета и едно К. И едно К. Може би на първо място трябва да се върнат към теорията за онези ката, които са кой на кого, по какъв канал и как казва информацията, известната комуникационна теория. Защото в крайна сметка всеки се е научил вече да си проверява източниците от повече от един или два източника, защото много често не знаем кой източник с кой е свързан, а и знаем, че повечето медии, за съжаление, не са като канал 3 и медията, която ръководя, знаете, че съм главен редактор на сайт, който се казва Любословие.бг, в който има редакционната колегия и се знае кой е Патерински, кой е Андрей Велчев и кой ще излиза екрана в случая за една редакционна колегия. Добре, дайте да поговорим за това. Всъщност, наистина е едно море от информация, но всъщност трябва да бъдем по-скоро ние отговорни, да бъдат хората около нас отговорни, защото наистина трябва да се научим да живеем с този вирус. Тук няма спор. Ще позволите да направя една кратка шега, тъй като преди месец ми откранаха колелото от площадката пред моето жилище. И когато виждам, че МВР положи усилията да го търсят, но там разкриваемостта е твърде ниска, у мен възникне въпроса дали всеки път, когато не видя орган на Министерството на вътрешните работи, да не ги попитам, вие намерихте ли ми колелото, да се пошегувам с това, че наистина институциите изискват от нас да спазваме абсолютно всички мерки и закони, но когато ние стигнем до тях и ние сме в ситуацията да поискаме те да си свършат работата, не винаги получаваме търсения ефект. Само мога да кажа, че това, което мога да добавя днес... Адмирирам националния оперативен щаб и всичко, което сториха за тези по-малко от 100 дни безсънни нощи, в които бяха на екран и в които съобщаваха реалните новини. Разбирам, че на хората е изтръснано. Крайна сметка доверие много трудно се изгражда и много лесно се губи. И винаги става като по-възрастните българи и нашите прародители, които ви казват, аз ви казах, че така ще стане. В крайна сметка стана както експертите предрекоха, че пика предстои и твърде бързо минахме към по-лекотен режим на нашия живот и забравихме посланието, което и канал 3 и аз като човек, който има някаква трибуна, казахме, че е хубаво да не забравяме, че света след коронавирус ще е променен, дори и след стоте дни от началото на пандемията, те вече са малко повече от 100 дни. Но за да отговоря, трябва да оценяваме новините според това, че преди да искаме медиите да бъдат регулирани, да сме саморегулатор сами на себе си и да знаем, че е нормално да бъркат институциите, защото те се стремят все пак да си свършат работа. Те не го отричат. Казват проба, грешка. Цялата ситуация и в Европа, и в света е толкова динамична. Няма лекарство. Това, което виждаме, че полагат всички усилия да не се стигне до тези 100 дни, за които вие говорихте, когато да отидат в парламента и да гласуват извънредно положение. Да, но както казах, личният пример е винаги много важен. Така е. Затова не можем да съдим хората, че тръгнаха без маски и на обществени места от закрит тип и дори в градския транспорт, защото по същото време виждат повечето политици, които не спазват никаква дистанция и не носят маски. Е, това не е точно така, защото по препоръка на института Робърт Кох си спомням, че изключиха вентилацията в
парламента. Доколкото виждаме, има така отстояние. Журналистите са изолирани горе в зала Запад. Другото, което е, че там се дават и брифинги, които всъщност да показват информацията, гласуванията и така нататък. Но в този ред на мисли, може би трябва всички ние да се замислим, защото дали си депутат, ти си депутат в един определен период, а не се знае този вирус колко време ще продължи. И ние трябва наистина дезинфекция, би, дистанция. Много важно да кажем, тук е много важно да кажем това, което за съжаление българските политици, а и ние самите забравяме, че веднъж станал публична фигура, ти не можеш да се върнеш към цивилния си живот и да бъдеш обикновен човек. И винаги това, което показваш пред обществото, по този начин ще бъдеш съден. Тоест не може хората, за които говорим от политическата сцена, без значение дали ще местната власт, знаем в момента, има предния материал, беше за такава община покусена от коронавирус за пореден път, за втората вълна. Но да, това беше когато един човек е политик, да, точно така, важно е да показваш и извън екрана този личен пример и да не забравяш, че ти не можеш да си политик само между екрана, дали ще е малкият, дали ще е големият екран. Добре. Защото хората, знаете, всеки един от нас вече е журналист и може да снима. Така е, веднъж, социалните мрежи политик. Всъщност имат бум по време на COVID-19 и вие хубаво започнахте в началото, че всеки може да бъде канал. Въпросът е обаче да се спазват всички принципи на разпространяване на информация. Но мога да кажа от личния пример, който аз имам, че на много от институциите, които посещавам последните няколко седмици, откакто 15-ти нататък, когато откриха, направиха възможно срещането с местните власти и другите институции, там се мери температурата на входа, добре, спазва се дистанция. Искам последен въпрос, понеже времето ни е напредва. Да. Искам да ви попитам, понеже обърнахме голяма така доза внимание на политиката, за политическото говорене и за компроматите, искам да си поговорим. До кога ще задават те дневния ред, а не това, което е направено, това, което всъщност се вижда в ежедневната битка за рейтинги и внимание? Това е световна тенденция и веднъж пусна духа в бутилката, много трудно ще го върнем обратно. Говоря за това, че редица медии питат теми от рода на ти си това, което четеш и ти си това, което ядеш и така нататък, но когато ние сме свикнали с жълтините, не можем да очакваме това да не е в основния дневен ред и няма как който идея да бъде предпазен. Намираме се в едно горещо лято и на всеки някъде му избиват нервите, защото всеки иска да си почине, но тези мерки за възстановяване на бизнеса не са толкова ефективни, колкото трябва да бъдат. И човек има нужда да се разтоваря, след като има един тежък труден работен ден. Въпросът е как политиците отговарят и дали тук важи правилото, че признат грях е половин грях, защото знаете и през скандала, който се случи в социалните мрежи за клип на човек, който много наподобява шефа на Световната здравна организация, да, който той е блок непредизвикателно и се клати под ритмите на някаква песен. Въпросът е тук, дали когато не разклатиш репутацията на един човек, добре, който твърди, че е безупречен, няма да разклатиш цялото му политическо говорене и то вече да не задъхва доверие. И накрая наистина да, финал, да благодаря на вас като медия и на всички медии, че успяха да си върнат голяма част от доверието по време на коронавируса. И също се отнася и за голяма част от политиците, успяха до някаква степен да спечелят доверие, защото само сега имаха този шанс. Добре, благодаря ви за този разговор. Андрей Велчев, доктор по и експерт по комуникации. Това беше репортерското реалити. Останете с програмата на Канал 3.